Днеска ще направя мляко с рис. Приготвила съм си 2 литра прясно млеко, 2 чайни чаши захар, 2 чайни чаши рис. Сега сипвам си в първо 1 чайна чаша, после досложа ще сипвам още 1 чайна чаша захар. Така. Ще си вземе от чайна чаша за ориза, да го изплакна. 2 чайни казах. Така сипвам и ориза. И ориза сипвам. Така. Ще го изплакна в тенджерка. В тенджерка сипвам 2 чайни. 2 чайни. Ще го сложа на печката с вода. Да заври водата. Така, още 1 чайна чаша. Така. 2 чайни чаши захар, 2 литра 2 литра прясно млеко. И сега ще измия ориза. Така. Да е готов. Така. Слагам си ориза на чешмата. Чакай да взема ориза на чешмата. Така мия ориза. Приготвила съм си тенджерката, измивам с ръце ориза. Така. Като го измия един път, още един път ще го измия. Така. Сега умия още един път. И ориза ще го оставя малко в водата. Така. Ставам ориза във водата. Във водата е тук. Така. Оставам ориза. Сипвам си 2 литра прясно млеко в тенджерката. Два литра прясно млеко. Може с 1 литър, може с 2. Така. Другия литър. 2 литра си ги слагам аз. Може с 1 литър, ако искате за 1 литър, 1 чайна чаша ориз, 1 чайна чаша захар. Така. Така включвам. За прясно мляко да го загрея, да се разтопи захарта. След това ще сложа на печката ориза с водата. Така, само да загрее. Така, този клип го качам в Фейсбука и в YouTube и рецептата ще ви я кача в YouTube и в групата ми. И честит празник на Вяра, Надежда и Любов и майка София. На всички Любка, така, на София, нашата град, на Вяра и Надежда. Всичките именици да са живи и здрави. Така да загрее прясното млеко и си приготвям аз чашки. Може купички, може и такива чашки, ще приготвя. Ще видя 2 литра колко ще стане. Сега трябва да си загрее, да загрее това малко от прясното млеко. Ще добавим захарта, ще развъркам и ще сложа на печката ориза с водата да изчезне водата, да изври. Така. И почти накрая, като се загъстиви, ще видите, ще добавим мъничко ванилева есенция. Така. Така ще го добавим сега. Едно. Да взема малко черпак.
че ми остана тук захарта. Така. Ще добавим втора. Така. Разбъркам. Това ще ми трябва после. Така, разбърка да си взема чинийка. За това. Така. Ще го разбърквам. Така. Ще го оставям малко да загрее. Ще сложа през това време ориза. През това време ориза ще го сложа. Така. То най-хубавото става мляко с гриш, по-бързо става. Сега ще направя мляко с ориз. Мляко с ориз ще направя аз. Така. Ще стане. Това трябва да се разтопи малко, да се разтопи захарта през това време. Това ще ми е малка тенджерка, да изкарам друга тенджерка за ориза с водата. Много ми е малка тенджерката. И затова си малко изкарвам. Ето тук ще сложа ориза с водата. Така, като се разтопи, ще сложа на котлона оризчето. Оризчето ще си сложа. Така, я да видя. Почва. Добре, на вкус е добре. Така. Сега, прясното мляко го дърпвам. През това време в тази тенджерка ориза с водата си изсипа. Ориза с водата си сипвам в тенджерката. Така. Дръпвам това, тенджерата с прясното мляко и слагам ориза. Малко вода, трябва да добавим още мъничко вода. Така. Така. Трябва да изври водата от ориза. Като изври в това водата, връщам прясното мляко с захарта. Добавяме ориза и разбъркам да се сгъсти. Така. За сега оставам това. Приготвям си чашките за мляко с ориза. Така. Реших днеска да правя мляко с ориз днеска на празника. Така. Сега бъркам да не загори, да не залепне. Бъркам. Хубаво. Така. Така хубаво бъркам. И през това време и бъркам и прясното млеко. Така. Трябва да отври ориза. Ориза водата трябва да отварим. Така бъркаме. Да не залепва. Съм го увеличила и на 9. Така после ги сипвам. Като стане ги сипвам в чашките. Слагам канелечки. Имам формички, мога и с формички да слагам отгоре канела. Така. И малко ще пусти да изтине, малко в хладилника, може след 5-6 часа да го ядете или на другия ден. Така. Бъркам си ориза да не залепне. Така, ще го оставя малко да поври. Така, черпака съм си го приготвила да сипвам в чашките. Така, аз приготвила още чашки, ако трябва ще изкарам. Така.
Зависим какъв ви е ориза. Зависим какъв е мой немски ориз. За вас не знам какъв е и затова. И затова ще кача рецептата в YouTube, ще кача и в групата ми във Facebook и клипа ще кача. Сега бъркам хубаво. Хубаво бъркам. Да отвори тая вода. То винаги по рецепт пише насяга, че сложете ориза във водата да извари. Да извари водата. А при мляко с гриз не е така. Слагаш прясно мляко за храта, слагаш гризта и след 5-10 минути той се е сгъстил. А така е при ориза. И затова го бъркам. Сега ще го ставя така. Ще го ставя така и се кача с това да си сваля другите чашки, че са много нависоко. Много са нависоко. Така. Много са нависоко, защото ти не ми трябват. И затова ги свалих. Свалих ги. Така. Ориза си ври перфектно. Ориза перфектно си ври. Да не ми загори. Перфектно си ври. Ориза, чакай, че пръска. Така като ври и пръска, това означава, че извира водата. Трябва да изври изцяло водата, да не изстои с ориза. Така, взимам черпак по-лесно. Бъркам да изври водата. Трябва да се бърка да не залепва. Като залепне гадно става. Хубаво. Той замирисва ориза. Ориза си замирисва. И сега хубаво ще извира водата, извира. Хубаво. Хубаво си изварим. Така, реших днеска да направя. Кога не съм правила, кога не съм качвала. Значи, при ориза е най-трудно, че вода, това. И това сега ще намалявам го, че пръска. Намалявам го на 4. Сега взимам водицата да видя. Така връщам. Изяврям. Има още мъничко. Така, сега ще сложа прязното мляко пак на котлона. Така. Така. Слагам прязното мляко сега само това. Така. Готова е. Ориза готова. Места го от котлона. Слагам. Прясното мляко го увеличавам. И го бъркам. Ориза ми е готов. Така. Бъркам да това. Той се разтопило така. Оставам да загрее прясното мляко. Добавям ориза. Бъркам да се сгъсти. Сипвам в чашките. Слагам канела. И е готова рецептата на мляко с ориз. Само да ви допълна, че ще сложа почти накрая една ваниля есенция. Една ваниля есенция. Малко слагам. Мъничко слагам. Мъничко. Ще видите колко капки слагам ваниля есенция накрая. Накрая слагам. Ваниля есенция накрая слагам.
Винаги накрая слагам ванилия есенция. Винаги си слагам ванилия есенция. При мляко с гризт не съм пробвала, може да съм слагала. И затова сега, за да загрее, трябва да загрее хубаво. Почва да загрява. На вкус е добре. Така. Сега като загрява, слагам това и бъркам. И ориза да... Това и ориза трябва да е. Хубав е. Ориза е хубав. И затова чакам да стане. Така. Ориза пое водата. Така. Ориза е немски производ. Мисля, че е немско. Не пише. Така. Така. Чакам да... Така. Чакам да я загрея. Така. Ето това, като загрее, слагам ориза вътре. Така, много е хубав ориза, немско. Така, ще спра за малко този клип, ще направя втора част.